Здравейте, готини хора! Отново сте с екипа на Мисия Кухня. Както виждате, ще ви представим дългоочакваното видео на цялостното завеждане на тристайния апартамент, който направихме за нашите клиенти. В момента се намираме в детската стая за две момиченца. Това в момента е един гардероб огромен, както виждате, с две отделни части за всяко момиченце, да е по-отделно, да не се карат. Има си доста пространство. Разбира се, тук сме сложили по едно допълнително рафче за по-малки неща. Една етажерка за различни видове учебници, както и пространство да могат да си гледат детските. И разбира се, една голяма ракла да могат да се слагат вътре играчките и да не се разпиляват навсякъде. Това в момента е бюрото, както виждате е само едно, просто нямаше място за повече, с чекмедженци и рафчета отдолу. И това са двете легла. Нашите клиенти пожелаха отдолу да са с чекмеджета, затова сме им сложили доста големи чекмеджета. Издърпват се нацяло. Те, разбира се, пожелаха и матраците да се вдигат, за да може по-лесно да се почиства пространството под леглата. Затова сме им сложили по един механизъм, за да могат да се извадят самите чекмеджета, една прахосмокачка и всичко е наред. За момента това е всичко от нас. В следващите видеа ще видите другите стаи и мебели, които сме изработили за нашите клиенти. Благодарим ви, до скоро!